Испания ти дава 2-3% доходност, Черноморието в България до 8,4%. Ето защо Realty България анализира над 300 реални сделки в Слънчев бряг, Равда, Несебър и Свети Власт от 2023 година до началото на 2026. Средната нетна доходност при професионално управление е 6,7% годишно. Ако имате имот с панорамна гледка към морето, 8,4%. Цената от 1600 до 2200 евро на квадратен метър, а в Испания, Коста Бланка, е 3800 евро на квадрат. И още нещо, 42% от тези имоти се отдават не само от юни до септември. Сезонът вече започва през май и завършва октомври. HM Partners потвърждават, търсенето е с 20% по-високо спрямо от 2022 година. Годишният ръст в цените е от 8 до 12%. България е на второ място в Европа по ценови ръст на жилища. А вече сме в еврозоната и е много вероятно цените само да растат. Има едно нещо обаче, което купувачите пропускат. 27% от тях са платили ненужни глоби след покупка, защото не са пререгистрирали имота в общината и при комуналните услуги в двумесечен срок. Ако си търсиш инвестиционен имот по морето, пиши ми, за да ти кажа къде доходността ще е реална.